Аз съм Емерок и е време да теглим томбата по случай 50 абоната. Нашата армия от емералди се развива все повече и все повече. Но нека да започваме да теглим томбата. По случай, нали, че имам пазалата, реших да направя два победителя. Един победител ще печели, както знаете, първият победител ще се спечели ранг VIP, а втория ще се получи кит Мега. Един кой е първия победител. И първият победител е Хикнай БГ. Ама фъга. Хикнай БГ, браво, ти получаваш ранг VIP, сам рис скайнал за мене и ето subscribe to channel Emerald BG. Добре, после ще взема скайпа, добре. А победителът, който получава кит Мега в подмен Survival е Джулиен Джалясков. Това да ти плюс, да ще искам скупе, да ти давам кит Мегата в подмесарила. Опа. Емералди, аз бех Емерок, вие моите скъпи цени емералчета, които се нарастваме все повече и все повече. До скоро чакате другите ви клипове, няма да снимам с OBS. Много ясно ще снимам с Camtasia Studio 8 и довиждане.